В това видео ще видите брутален риболов на кефали на ето това място от тук. Отнени около 2 часа да намерим къде са рибите и на какво вземат. Открихме ги и ги сцепихме. Приятно гледане! Здравейте, аз съм Еленко. Това е Танер. И след малко отиваме на една доста известна река за кефали. Коя е тя? Ще разберете малко по-късно във видеото, така че останете с нас. Хапваме след един успешен сутрешен риболов на лаврации. И да видим колко са големи очите на кефалите. Ай! И пристигнахме на реката, почваме да обикаляме, ще търсим места около мостове, оглеждаме по Google Maps-а, влагаме, сменяме зони. И евентуално хващаме. Стягаме тъкъмите и се пускаме в търсене на кефалите. Хайде с нас! И така, приятели, колата на подредените. Добре, моля вайци да мина отдолу. Ето това е изборът за въдица, за риболова днес. 1,98 м дължина, тест по проранки от 2 до 8 грама. Перфектна за клатушки, воблери. И старт! На изтичането, после на втичането, ще заложа на това да търся кефалите на една идея по-забързани участъци. Зоните, където имаме течение, са зоните, в които кефалите биха излезли да се хранят. Така бих стартирал на този непознат за мен участък. Супер място за някой по-активен кефал, точно ръбът между по-бързата и по-спокойната вода. И ако някой си мисли, че сме открили топлата вода, вижте каква хубава пътечка има тук, а? Е, това е топ местенце. Тук под клоните, в дълбочинка. Страшно. А сега ще видите колко неочаквано ме удари сон. Не съм вярвал, че може да се случи на това място в този сезон, но гледайте. Сома, човек! Към един метър не се закачи. Ей, такова добич. Да знаеш, то прокалнат кеп няма го вземам. То прокалнат кеп няма да го вземам. Пишете отдолу в коментарите дали понякога кепчето носи лош късмет. След близо 2 часа обикаляне по различни места, най-накрая попаднахме на място с риби и стана голям екшън. Гледайте. То ме ударихме на суеверия. Сменяме някои поредни места, но сега достигаме до едно супер перспективно. Вярвам, че тук ще има добра сука. Айде. Добра риба! Добра риба! Това е перфилото, бе! Тупал мур, бе, човек! Аз ти казах! Кепа! Кепа е проблема! Кепа ли е проблема, бе? Значи ударим ли го с веверие трудна работа? 47-8 санта бабачка. Добре, тъпа ли му главата според тебе или на мен така ми се струва? Тъпа му яко главата. Е, там в момента, който излязох от затишието, брутален удар. Откачаме рибока, живо по живо и... Дали не е по-здраво, бе, Миленко? Живо по живо, живо по здраво. Един от най-успешните методи за риболов на място като това с воблера е да се задържа воблера срещу течението или да се води бавно срещу течението. Далече ли го хвана, бе? Ами аз заметнах първо бързото. Да. В момента, който влезе в тихото воблера, усетих, че нещо му леко му очукна и в момента, който вече да влиза отново в бързото и бабанка. Еми, това е хора. Скъсах си биячката. Ще вържем една карабинка и продължаваме. Ти даже не им задържаш толкова много, колко правиш проводка. Аз правя проводка само в там, където не ми... пак ми удари. Аре, бе. Да. На ръба на бързата, да? Да. Спирам си воблера и в момента, в който го усетя да забавя, започвам да си го отбирам. Старая се да заметна плотно в другия бряг, евентуално отцопването да разбуде интереса на някой кефал. Със сигурност кефали лежат в момента ниско долу, по самото дъно, въпреки че сме в Гърция. Реката идва от планина, която е на граничната зона между Гърция и България. Водата си е доста хладна, дори се вижда в планината как има все още сняг. Продължаваме с обхода. Ето тук следва серия от брутални места, дървета, които разбиват течението и зад тези дървета трябва да има кефали.
Опа! Айде, кленче! Опа! Ево вижте. Брей, вижте какъв странен паразит има това нещо. Пишете отдолу в коментарите, ако знаете за какво става въпрос. Доста гадно изглежда, като раничка и все едно излиза от тази рана. Връщам всеки момент. Айде, хоп! Браво! Е, това е брутално. Е, това е бруталното място. Е, тук този подмол би трябвало да държи риба. Падналото дърво, както разбива течението. Направо е бруталия. Страшна бруталия. Дори съм сигурен, че тук в едно по-топло време рибите ще реагират на самото цопване и падне ли воблера, ще се от... веднага ще се качи да провери какво се случва. Е, все те ще стане. Тък му дойдох до колата да си взема малко силикон, защото искам да пробвам по дълбокото. И само чувам. Много е голям. Айде да видим колко пък е много голям. Good size. О, браво е. А, стеличка да качи. Капитален, капитален. Огромен е. Огромен е, виж го, виж го каква баница. Обаче къде ми е задната тройка, не знам, човек. Може и да си нямал. Може и да съм нямал и да не съм забелязал. Просто съм го закачил и съм го метнал. Обаче той си работи и така. Супер е, супер. Колко санта е според тебе? Е, 46-7. Обаче няма как да разберем, Майя. Не, няма. Няма метър. За съжаление. Той е, той е. Бега. Интересно решение. Да, с една тройка. Възможно е за нещо да се ме сваля от този воблер. Нямам никакъв спомен какво се е случило. А какво каза? Не те взела рибата тук, значи, а под самия мост някъде. Подадох малко над моста и като тръгна, ти казвам, направо няма спиране. Но най-важното беше как ме взе. Подадох, затворих бегелчето, само си обрах вълканцето и задържах колко да играя воблера. И ме взе вече при излизането от бързата вода на границата в по-плитката част. Това беше... Типично, там... типично място, да, за активен, да, да, кифал. Или от едната страна на бързата вода, или от другата страна на бързата вода. Ти смяташ, щом си го фанал с една коремна кука за къв удар. Беше пократително. Аз началото реших, че това е малко над 50. Викам, това е брутална риба, защото взема аванс и тръгва надолу. Аз гоня по камъните. Захождаме сега от другата страна, защото там обловихме. Но тук, в този край не, имаме шанс за улов на голяма риба. Гледайте! Давай, хващай го! Вау! Браво, машина! Направо го е взял! Мъжко го фърнай, човек! Страшно! Буцо след буцо днес! Направо! Адреналина е на макс. Не се отказахме на 3-4 места и на края ги на... места не се отказахме. И на края ги набарахме. Набарахме ги, браво. Виж какви джуки има, тя е страшна силиконката, бе. Не останете с нас до края, за да ви кажем какъв е правилният подход да ловим тези риби, защото тук е малко шумно, тресение адреналина, така че гледайте. Защото рибите са тук, но не вземат като обяснели, има си един много тънък и важен момент. Малко по-нагоре. Тук е по-то ми е удобно да се водим и да се държам. Пак бе! Пум! Пак ли през бента, бе? Няма да пада през бента, бе. Как ще пада през бента? Виж как се сгъна лъжджито. Леле. Ева... Значи... Ти видя ли какво? Какъв рън! Леле! Не! Да! Да, бе! Това вече може би е кандидат 50-ка, не знам. Този е много дебел, Миленко. И е много дебел, много силна риба. Направо прескочи през бента и слезе долу. А голямо голен е паднал обаче. Голямо голен е, страшна бучка. Страшна бучка. Леле. Топ! Страхотен кефал, значи това днеска са кефали мечта, разбираш ли? Гол след гол, аз съм сигурен, че сега като се качим, ще издълим още. Има риби горе, набарахме ги, има нищо. Останете с нас и се абонирайте за още такива емоции. Пускаме ли, Милен? Е, задължително.
Уау, как се изстреля! Отлетя ли, а? Със сигурност на това място имаше още риби, но мисля, че вдигнахме прекалено много шум и ги стресирахме. В такива моменти ви съветвам да оставите място да почине за около 15-20 минути, след което да го повторите отново. При мен това винаги ми е носило успех, но просто не разполагахме с повече време за този ден. Но пък следващите зони, на които облагахме в Рона, излизаха още риби. Айде! Откача се! Много голямо! А? Голямо е. Направо размазваме на топаните. Гледай как е гълъм човек. Много хубава риба. Да. Въпреки че след тия риби, дето ловихме направо. Значи всяка една риба си е хубава. Да. То мога да откачам по бързата процедура. Това може по бързата процедура. Кръв. Айде, байкен. Лия! Аз толкова съм точил лиги тук на този място от тази страна. Към толкова съм точих лиги тук от тази страна, му дойдем. Знаеш, друг трябва лиги по-хуй. Кефал след кефал. Две от две. Да, второ хвърляне, второ риба. И те тук много... Пак така към 35-38 станта, обаче страшно борбени. Борбени тук, бе. Борбени, бе. Гледай какво прави, бе. О, как е лапнал. Гледай. Това е рибка. Еба, аз тръвно го взели, смятай, щом на коремната кука се накачи. Значи, щом и двете куки са вътре в устата, значи, опитал се да глътне бомбона. Както ви казахме още в самото начало на видеото, ще споделим информация с вас, коя е реката. Това е река Ангиста, място съвсем лесно може да го откриете. Само малко трябва да се поразродите по Google Maps. А за още така информация, абонирайте се за канала с камбанка. Приключваме с риболова, видимо щастливи, то просто няма как. Значи след тая емоция и тия бухалки просто няма как да не е доволно. Много трудно потръгна риболова, но в такива моменти ви съветвам да сменяте места. Очаквах да ловим риби наистина в бързата вода и така се случи, вировите просто бяха много мнителни и много трудни според мен. Най-вероятно ги имаше или просто тук бяха активни рибите. Въпросът е, че с много търсене намират се риби и се постигат успехи и се доставят удоволствие. Най-важното в днешния ден беше да се задържа при мамката, възможно най-близко до самото дъно да мине и тогава следваха ударите, просто рибите. Значи в общи линии не се налагаше изобщо да се води с макарата. Пипната ли с макарата, тръгнали малко по-активно при мамката, рибите просто не искаха. Искаха си возене, задържане. И това беше успешната тактика днес. Да, главно пипане с макарата, колкото да се обира свободната линия, която се получава точно при извозването. Видяхте по време на рибола и в момента виждате кадри как се прави тази проводка. Изобщо не е трудно, просто трябва малко тренинг и малко усет. И? Това беше от нас. Надявам се, че видеото ви е било полезно, интересно. Абонирайте се за още такива видеа и до нови срещи. До следващия път. Чао от нас!